Здравейте, пичове! Днес как Майкъл ще се покатерим на дървото догоре, докъдето може поне и после ще скочи отклонно там. Давай, Майкъл! О, вижте го! Качва се без парзалка! Така. Носи наклона. Добре, качи се. Това е много опасно, не го правете сами. Без никой да ви наблюдава. Но това е позволено за големи деца над 9 години. Така. О, вижте ли го? Не го правете никога сами. Така вече можеш да слезеш. Това е много опасно. Може така да се чупи глава. Вижте къде горе беше. Чак там. Сега той ще скочи, ето там. Така. Браво, Майкъл. Сега ще ви рекламирам моя канал FladgeBG. В него качвам много готини клипчета на игри. Абонирайте се, лайкайте. Много ще ви харесат. Довиждане и до нови срещи.